Do obraně? Domobraně? Ne, o Bulharsku, opět. Tak jasně, že Bulharsko, ale něco, co my tady máme, ale máme to skryté naštěstí. Takže, Peťo? Братя и сестри, щастлив съм да се присъединя към вас днес в това, което ще остане като демонстрация за свободата за нашите нации. Съм рад, че се днес к вам можу придат на této демонстрации, кърво називам демонстрации свободи. Преди повече от половин век лидери на страните в Европа вдъхновяват създаването на Европейския съюз, в който живеем и днес. Пред více než půl столетим се вучи представители земи Европы инспировали к вытворению Европейской унии, в ниж днес живеем. Техните усилия и решителност са били насочени да живеем в условията на мир и стабилност, които днес приемаме за дадено. Jejich úsilí a odhodlání bylo zaměřeno na to, aby jsme žili v podmínkách míru a stability, které dnes my však považujeme za samozřejmé. Odpůjci na soprotivata teroristi, osnovateli na Evropský sojus, se prostá grupa chora, přesledující jedni i sešti ideály. Mírná, objedinená i prosperující Evropa. To samozřejmě platí o bojovníku za odporu až po právníky, pardon, zakládajícími členy Evropské unie byla pestrá skupina lidí, kteří následovali stejné ideály, mírovou, jednotnou a prosperující Evropu. Описани подо много други хора са работили неуморно и са вдъхновявали европейския проект. Този важен указ се явява като ярък лъч на надежда за милионите европейци, които бяха обгорени в пламъците на унищожителните войни. Той дойде като радостта при разсъмване след дългата нощ на страданието им. Тенто дулежити декрет přišel jako paprsek naděje pro miliony Evropanů, kteří byli v dějinách zmítáni plamenem ničivých válek. Po dlouhé noci utrpení přišel úsvit jako radost, ale dnes, v 21. století, o mnoho let později, Evropané stále nejsou svobodní a o více než půl století později jsou životy Evropanů nadále stále zmrzačený řetězí cenzury a tyranie. Dnes 21. věk, mnoho hodiny pokusno, Evropejcite se ještě nesou svobodně. Nad půlvin věk pokusno životot na evropejskite narodi je vše ještě usakatěn od věrigite na cenzurata i okolite na tиранията. Десетилетия pokusno потомците на избитите в жертвените клади продължават да живеят на самотен остров на безправие. Половин век по-късно европейците все още мълчат от страх в ъглите на парадната демокрация, в едно фалшиво общество и се намират в изгнание в собствените си страни. Затова сме дошли днес тук, за да разкрием това позорно обстоятелство. Když творци тето т.в. Европейска уния sepsala ta úžasná slova v listině svobody, všichni jsme věřili, že nás čeká jasná budoucnost. Slibovali zajistit bezpečnost a svobodu a právo na štěstí. Dnes je zřejmé, že je to lež. Evropská unie nesplnila svůj slib, pokud jde o evropské národy. Когато архитектите този така наречен Европейски съюз написаха блестящите думи в хартата на свободата, ние всички вярвахме, че ни очаква светло бъдеще. Това обещание беше за всички европейци, че ще се гарантират, че няма да се повтори кръвопролитието на световните войни, че ще се гарантира сигурността и свободата и правото на щастие.
Очевидно то е днес, че така наречения Европейски съюз не е изпълнил обещанието си, що се отнася до европейските народи. Namísto toho, aby chránili své vlastní občany, její představitelé podporují dnes genocidu. Genocidě na ochranu proti Evropské unii byla vytvořena. Ale odmítáme uvěřit, že srdce našich politiků zcela zmrzla docela. Odmítáme uvěřit, že my, rodilé národy, nemáme stejná práva jako ostatní. Takže se opět bojíme o svou budoucnost a budoucnost našich dětí. Došli jsme až sem, abychom politiku připomněli naléhavou potřebu řešení současné situace. Není čas si dovolovat ten luxus, čekat nebo se uspávat postupnými jednáními. Vměstu do zaštiti собствените си граждани, наследниците на основоположниците, полагат собствените си народи на геноцид. Геноцидът, именно за чието предотвратяване е създаден Европейският съюз. Но ние отказваме да повярваме, че сърцата на нашите политици са замръзнали за нас техните избиратели. Хората, с чиято пот и кръв е изградена Европа. Отказваме да повярваме, че ние местните народи нямаме и няма да имаме равни права с останалите. И така, ние сме дошли да се преборим още един път за нашето бъдеще, за бъдещето на нашите деца. Също така, ние сме дошли на този висок връх, за да напомним на политиците силната и неотложна нужда на настоящото положение. Не е време да си позволим лукса да чакаме, нито да приемаме успокоителни средства с постепенно действие. Не и когато те внезапно отнеха нашите права, свободата на словото, разрушиха християнските ценности и семейство. Сега е време обещанието на тяхната демокрация да станат реалност. Сега е времето да излезем от тъмнината на самотната долина на обратната дискриминация срещу европейцът. Сега е времето да излезем от тъмнината и с силните ни воли да припорим за пореден път тиранията, надвиснала на стария континент. Сега е времето да измъкнем нашите нации от трясалището на древните дразги и различия и да поставим на твърдата канара на братството. Сега е времето да застанем рамо до рамо и да се борим за нашите отнети права. Би било фатално да пренебрегваме спешността на настоящото положение. Дошли сме аж сем, abychom politikům připomněli naléhavou potřebu řešení současné situace. Není čas, abychom se dostali z temnoty a s naší silnou vůlí znovu bojovali proti tyranii visící nad starým kontinentem. Nyní je čas, abychom my, naše národy, vystoupili ze svých malých kopek, rozdílů a postavili se na pevnou skálu bratrstva. Nyní je čas stát vedle sebe a bojovat za naše ukradená práva. Pro naše národy by bylo fatální ignorovat naléhavost současné situace. V Evropě nebude klid ani mír, dokud se zákony nebudou uplatňovat stejně pro všechny. Vychřice nelibostí budou i nadále otřásat základy našeho kontinentu, dokud nenastane jasný den spravedlnosti. Ne, zastavíme se, budeme ještě více aktivní v našem boji. Това горещо лято на справедливо недоволство на местните народи срещу тиранията, двойния стандарт и геноцидът няма да отмине, докато не дойде съживяващата есен на справедливостта. 2018 не е начало, не е края, а началото. Тези от тях, които се надяват, че ние просто имаме нуждата да изпуснем парата и ще бъдем доволни, много се лъжат. Европейците се събуждат и това ги плаши. Няма да има нито мир, нито спокойствие в Европа, докато не бъдат прилагани законите за всички еднакво. Вихрите на негодуванието ще се продължават
да разтърсват основите на нашия континент, докато светлия ден на справедливостта ни изплува. Но има още нещо, което трябва да кажа на моите хора, които стоят на горещия прак, вориш към палата на справедливостта. Ние няма да спрем и ще ставаме все по-активни в нашата борба. Ние няма да предадем нашите жени и деца. Ние няма да позволим да ни пробутват извратени ценности, докато заселват земята ни с хора, които ни мразят. С хора, които са учени да ни мразят. С хора, на които вярват, че ние сме им врагове. Хора, които искат да отнемат това, което ни е съхранило през вековете. С хора, които нахуват домовете ни и обругават хората, които обичаме. Bohužel ten text, který teď četl Petr, já ho nemám celý, takže bohužel nepřeložím to celé. Ne, nezastavíme se a budeme ještě více aktivní a bojovat. Budeme aktivní našem boji do posledního dechu. A jestli někdo z nás spadne, jiný ho nahradí. Co je jeden člověk? Nezradíme naše ženy, nezradíme naše děti, nedovolíme přinášet jejich zkorumpované hodnoty a usazovat se v naší zemi lidem, kteří nás nenávidí. My všichni s těmi, kteří jsou připraveni vzít za své to, co děláme, co budeme dělat a budeme dělat i nadále. Преди повече от 70 години Европа се оттърси от пречупения кръст на национал-социалистите. Пари милиони жертви за свободата си, вярвайки наивно в едно добро и светло бъдеще за поколенията. Когато Втората световна война свърши, всички бяха във възторг, че са оцелели от най-последната война. Ако някой беше казал на тези хора, че днес в 21 век техните внуци ще бъдат убивани, изнасилвани, безчестени, а псевдодемократите в Европа ще ги превърнат в изкупителни жертви на една досадна и неважна за тях статистика. Едва ли щяха да бъдат толкова спокойни и щастливи. Днес Европейския съюз извършва нечуван и невиждан геноцид спрямо собствените си народи. Днес съм щастлив, че съм един от основоположниците на Европейското патриотично обединение, наречено Европейски щит. Това е организация, която има амбициите да обедини всички искрени родолюбци на стария континент. Това е организация на свободните хора, на смелите мъже и жени, тръгнали за християнска вяра, курбан настават. Ние ще сме насякъде. Ще даваме гласност и ще се борим несправедливостите, непримиримо и самоотверженство. Ние ще сме България, в Чехия, в Словакия, в Полша, в Германия, в Швеция, в Украина, в Русия, в Гърция, в Великобритания, във Франция, в Испания и навсякъде, където се чувства липсата на справедливост, да се борим с двойния стандарт. Братя и сестри, обръщам се към вас така, но не защото сме такива, а защото трябва да станем братя и сестри, докато това, което наричам инвазия, свърши. Също както трябва да сме братя и сестри и с останалите европейски народи, защото всички сме обект на атака. Ние сега сме се събрали тук, за да протестираме срещу мигрантите. Но трябва да знаете, че те не са основният проблем. Основният проблем на нашето общество са предателите, които ни управляват. Това са хора, които са продали и предали техните и нашите семейства и деца срещу пълни банкови сметки с кървави пари, идващи от Ислямска държава, Саудитска Арабия и Сорос. Пари напоени с кръвта на християните насякъде. Те са основният проблем. Ние, българите, вече спряхме да говорим. И ще действаме. Затова създадохме граждански отряди и гранични патрули в цялата страна и на границата. Ние трябва да сме заедно в тази битка. Всички европейски народи,
и всички, които обичат Европа такава, каквато я познаваме. Тогава ще се бием в градовете, ще се бием по улиците и магистралите, ще се бием в и пред дискотеките, на музикалните фестивали, на площадите, на улиците, ще се бием където и да сме нападнати. Ние никога няма да се предадем, никога няма да оставим нашите жени и деца. Не знам какво Аллах им е обещал, но аз им обещавам, че ще се бием за свободата си, като лъвови и тигри. И ще победим накрая. Да живее Европа, да живее България, да живее християнството и нашия добър Бог. Смърт за предателите! Já hrozně moc děkuji Petrovi. Peťa je, je to srdcař, je to vlastenec a nenechal si vymluvit ten svůj proslov. Každopádně, to, co jsem z toho proslovu pochopil, je to, že organizace Evropský štít je organizací, do které se musí zapojit a měly by se zapojit národy celé Evropy. Protože pokud se zapojí národy celé Evropy do této organizace, organizace nás občanů, my budeme silní. My můžeme vytvořit to, co politici nikdy nevytvoří. A to je jednota. Jednota nás, občanů, jednotlivých národů. Petr mluvil o silné Evropě. Mluvil o Evropě, která se spojí, kde nebudou rozdíly, protože nebudou politici. Mluvil o tom, že jednota nás občanů je to nejdůležitější. Mluvil o tom, že je potřeba, aby se spojili národy Bulharska, Německa, České republiky, Slovenské republiky, Maďarska, Polska, zkrátka celé Evropy. To je evropský štít, to je srdce Evropy a jedině tak budeme silní. Sláva Bulharsku, sláva České republice!